Здравейте, скъпи приятели от Мексико Сити, с вашите въпроси сега ще се спреме въпрос на Иво Колев, който пита как действа системата за уведомяване на маршалите по пистата, за да покажат съответният сигнал върху на пилота, който идва към тях. Пистите са дълги, с високи скорости, как се ориентират в състезанието. Значи с нашия фотограф Люба Асенов ние направихме няколко снимки по време на надпреварата за Гран Пи на САЩ, именно на уредбата на устройството, което всеки един от маршалите има пред себе си. С натискането на съответния бутон се появява и сигнала, който е необходим в момента, за да бъде представен на пилота, който идва преди съответния завой, примерно на трасето. А информация за това, кой бутон точно да натисне, маршала получава по радиото. Всички маршали имат слушалки и дори да не се ориентират изобщо какво се случва на състезанието, защото пред голяма част от тях изобщо няма екраните, не знаят какво става точно в хода на преварите, но получават команда от рейс директора и съответната структура от рейс контрола, която им дава информация в точно определен момент какъв сигнал трябва да подадат. Същото се отнася и за показването на съответните флагове. Но тъй като флаговете все по-малка част вземат от сигнализацията във Формула 1, всичко в момента се организира с тези електронни системи, с натискане на бутони, така че маршалите много бързо получават информация какво точно трябва да направят. Вече реакцията на пилотите, видимостта, която те имат към съответния сигнал е различна. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други теми, които ви вълнуват.